Какво става, бе, мафия? Днеска имаме много престъпления да извършваме. Ама се събудихме малко по-рано. И както традицията повелява, ще пиваме малко вело преди работа, защото какво да правим? Нека да го пробваме това. Някакво на DM, био, с лавандула. Това е с лавандула, хубаво. Верно ли, бе, брат? Аз го пробвам. Аз не съм го пробвал, нека го пробваме. Хубаво е, хубаво. Много хубаво, брат, много хубаво. Има вкус на лавандула, истинска, брат. Вижда се, че е бил, брат. Усещат се истинските съставки, брат. Те са го развалили нещо. Не бе, брат, това е едно от най-хубавите велота, които съм пил, брат. Какво говориш, брат? Развалили това вело. Много е хубаво това вело, брат. Дай малко, че поводявам преди работа. Много е хубаво това вело. Не знам какво говориш, брат. Това е най-хубавото вело, което съм пил, брат. Аз му давам 10 точки, не знам за теб ти колко точки му даваш. 7 и 6. Ми добре, това е крайното ревю. Сега отиваме да вършиме престъпления. За нас са забавления. Няма какво да стане.